Но тук има по-странни от мен. When I start the day, I'm checking on my friends to see if they're okay. They can count on me. Yeah! Feeling down, my friends will come around. Make some noise, I'll be laughing. Благодаря. Ще ви се обадим, ако решим. Не се интересуваме. Не е сигурно. Не и докато съм жива. Хайде, Ориана. Да се махаме. Ще направим кастинг другаде. Но... О, хей! Едва започнахме да я търсим в Съни Бей. Не ги ли чуваш? Пищят така, сякаш нещо ги боли. Очевидно не е тук. Чухме 6, 7 или 9, 10 момичета. Града има много повече. Ако всички пеят така, тъпанчетата ми няма да го преживеят. Какво има, Амаро? Идвам за кастинга. Чудесно! Започвай! Използвай онзи микрофон там. When I start the day, I'm checking on my friends to see if they're okay. They can count on me. And if I'm feeling down, my friends will come around. We're gonna make some noise, we'll be laughing. Hey there. Добре ли сте?